Коя година влезна в затвора? Гледай, кои сме, това сме един. 82-та влезна, първа. Гледай, какви маймуни сме. 81-та влезна заради брат си колко? 2 годинки. 2 години ди там, ди месеци излизак. Като работиш и избиваш, 2 за мен. 2 за 3. 2 за държавата, 1 за тебе. И какви пари ти даваше? По Тодор Живков образнаха ти главата? Тодор Живков долази за нас 150 лева, ти знаеш колко е пари 150 лева на времето. Ма какво те пратиха? Вика, то компирджия, копа и... Овчар ме пратия градини. Чубарин. Го бръзваш. Про ме пратил долни боловки, това, после както овчар. Вика ти дека си, му трелево, като не знам дека де що е релево. Викам дека де, съм му коско, не вика компиро. Компиро почва и да там копа. старшини и началници се избират такова. И вика, то че го туриме те там, горни, Болгро сещаш. Горни къде е? До долни? Долни е горни, по-нагоре е горни. Я от джипката те качу, ти те карат овчари на пазен, мозем, стреже, вика, я то много стабилен бил. И му стоя там. Ма първо брат ти те извози да влезеш в затвора за няма нищо. Я нищо не сам един болт вземал, една цигара не сам вземал. Ти се зна баламурник. И уни взема, брат му, викам, крадна това девоти, мене ме вкарал в затвора. А сестра ти тая йогата? Йогата ни дожда ми на сижната, отказам сота джиите дожда и викат, Валентин Ма какви сота, чакай, какви сота джи по времето на този? Тук, нали има такова лента, се пише бригадир си приноси на смена. Ага. Кару, днеска събота и неделя, като всеки българин, събота и неделя, знаеш, майстори и работници почиват. Там също има свиждане. И дойдат там на кабинката, дават паспорти, беше паспорти, дават и Валентин Иванов и Сашо ли имат свиждане, еди кой ще бир. Ако иска, я казах, не искам да ги гледам, не ме вкарал в Бал си майката. и оттам старшината вика, не може така, да отказваме, не искам салами и там нещо. Не искам нищо, бе. Не искам да ги виждам. И оде старшина се го плаче на началник щаба. Аз първо не мога да говорим. И он чак доде човеко, бе не може, не ме викам, не искам ги виждам, не ме вкарал в затвора, как че ги видим, не искам, бе. И началнико ме нареди, тебе, не не искам. Кара ми, викам, вътрешни и странични, ако искаш от 2 години ме кари, не съм аз шеф и да. Молим те се, вика заради мене. И началник го и що, брат, он какво правиш? Па ела, викам, на моето место, ти да правиш тук. Да видиш добре ли, да видиш добре ли, Куруба и Донкин. И викам, брат ми, вика, я не съжалявам. Що? Викам, сме на Кару, бе. И да началник, вика, горе, бе. Ще става нещо правиш, Ма брат ти идва на свиждане, къде те нагласи? И брат ми и сестра ми. Как се казва брат ти? Владо. Той жив ли е в момента? Има жена деца, бе. И той те нагласи и ти идва на свиждане. Бати копеле, че Ще те запознаем, он събота, неделя дожда. Ясно. Ама викам, защо ми идваш? Па ми е жал, ма какво ти е жал? Какво ти е жал, бе? Вкараме от дранголника. Я викам, сега трябва си ти вътре, а не я. Брат ми, това глади лямите му. Върнеме делото обратно, бе. Бокук. Такова, так, защо? Брат ми, я не си държиш. Оти ти, ела на моето место ти държиш. Бати, викам, ела да виж бати. Бати. Съм бали, ако викат тук. Ватенката он мани го не го. Ватенката е педерастър. Си вечер се веди с рецидивист, вика, доказан. И къде е до това, къде е до моето? Изкара там и изкара и посла. Се тръжа една. Тръжа викам, не, това вика работи. Нали, оти викат да не бегам. Какво че бегаш? Седми си. Ти къде ще бегаш по Тодор Живково време? Ти да бегаш, ядене закуски. Нямаше мани ядене това, бе. Всичко си свикни си, бригаци, работиш, вечер закуски, в обед вечери. Няма пъше проблем, бе. Допик само не. Няма допик, това е. Баня ти баня, ето го кермат, тук чапоти, високо, колко То много хубаво ще излезе в този. Много интересни истории. Идат ми на свижени, за какво ми идваш? Я не викам, начално чак дойда. Ма викам, отпрати ги. Не става. Викам, не искам да ги видя. Не, моли. Вика, пат са били. Не, пат ме били, ма защо да ме бият чак до тук, бе. И ще става, Абе, година и 2 месеца изкара го на бързата и... На бързата копаш ниви, това ще, това нищо не е, бе. Не е на бързата, копаш всеки ден. И по всеки ден, но 5 ставаш, дигате с 5 часов, ти шафи балата ми, ние шафи, всичко се пере, после гена колко дома. Отиваш закуска отзад ръцете сам, седаш на масата и пейте и знаеш, отдолу под маса турат се, вадат и седаш. Последно трябва се не яде и тогава става,
дигаш ръката като ученик, старшини сме готови, излизат и отиваш по някакви цигари, срещу малавка в затвора. Ако имаш пари, това имаш и пари, като сега. Отиваш си купува цигари и го нема. Това е положението. И дойде катафалка, дойде речето, се качу, отиваш от този завод, старшината с тебе се качува и си бачкаш това. Това и дойде там къде, какво лига се чисти, това трябва да се копа, това трябва да се чисти. Казваш старшини, като това и те. И си копа и си работиш до 5 часа. Дойде рейсът, те взимат, те вкарат по централно и те дойдат тия, после разписват там изправят. Ама тогава без да имаш петица централния, как по централните нагласиха? Там всеки влази право като те вкарат, сега като да взема, не дай Боже, те вземат, право те вкарат от централния. И после те разпределят. И те стържат го огава, ти обаче сваляш ти целуни, се вика, свалят ти дрейте и си обаче затворнските дрей и те вкарат по спалното. Минало за минало. И това вика, че е за там от тази бригада и там след мано, той е зазнал примерно от затвору и си ушел и трябва друг човек и като дали не съм неграмотен, това вика, такова може овчар. Оня коняр, разбира, и се разпределят, там има събрани като ПКП-то. Ясно. Се разпределят, вика, той овчар бил това, но? Ясно. И вика, какво си е работил това, но? Вика, той овчар съм бил и ми те разпределят. Ясно. А долни Болград, овчар музлата, а това са била. Вика, бях на това друге, ако си обмислили престъпните палски убийства, не знам също, как те пусти на свобода по... Нема те пусти тогава, ясно. Те пусти централно, ти си вътрешно. Вътрешно, не. Не мога те пусти по нивите да работиш, да копаш, да сееш. Нема. Бегаш. Абе, живи и здрави. Живи и здрави. Ама там в ниви, после към горни боком ме вкарая, после от долни ме качил горнио, и после един ден, ми го шевата заспах, 5 часа останах, там тръбата свири като войник. Свири. И те дигни он там връз, айде, ръцете отзада. Беле, компир нема. Има верно, 20 шевета, ми бя 150, 15-20 шевета нема. Не съм ги докарал. Поле нема. И докара, нема и доме, дариме най-доме ги. Вика, то вика не става да пасе. Пратете го по-долни брухите, там мотики, лопати, копаш. Тогава си бил, значи, слаб чубарин. Не си каца, не си са факир. Сега като свирнеш, въшка и е тук, идва. Въшка, дома ти берех там копаш. Както иде.